Извинете се, секунди. Just a second. Просто No! Да! No! Okay. No! What are you doing? Не. Дай перце. Да. Шшш, тихо. Кога ще ти падне да свириш на китара? Само свири. Кой е първия? Бе, да знам кой е първия, бе. Дай, добре. What are you playing? Какво? Днеска това, което свири, нали? Искаш да свириш, What да do you бъдеш do хеви today? метал. Обърни се нататък. What you played at the rehearsal today is the same thing. Oh, you what? Като решиш, мога да те продуцирам, ще запиша албум. Много добре се прави. Great. Много добре.